Взимайте, взимайте. Шарл так така. И то голямо е. Тук едно звънце обери. Дете принести. Обери. Тъс? Да. Авансово отзад стига. Отпред. Отпред. Попробуй се да я скарам. Давай, скоро. Това е снимката и не. Чакай, че не съм. Проблема. Тъс? Да. Много хубаво парче. Тъс събуел? Не. Тут къде отиш то чакал? Сима да. Тук ли ще го? Вземи едно звънце и се учават на пръстиката и звънце. Ти от големите мачи. Не как се съдия главата на дете. Закони брат на скепа, аз не мога да изтърпя той нещо, че избяга сега и... Ко чакаш да че го местиш? Влизай там, Да. къде го местиш тук? За кого го мести? Тръпка да е. Ай, бе, той да се радва вътре, къде виж, много хубаво е, да. Циркулира. Готов ли ста? Байтиката, Дай долу. Малко. Че не се сбутуши тия, ако ще е това навътре. Такива голяма сфера вече. Да. Ай сега дърпай. Пъни тук. Каза, ти си играеш. Как ще си играеш, Жора? Тя гледа 10 кила. 10 кила. Оне, преди малко тяхния там, 10 и колко беше, той пак сядят го и фана преди половин час милиционера. Също нещо. Пак ли? Да бе, той втори фана, дай сега. Преди половин час. Отреща, докато бях да гледам при момчето 7 кг в него. Той фаща отреща точно така. Добро парче. Чакай, майка ми. За Фейсбук и тях не ама в дължина. Дигни го. Дължина не. После ще видим. Чакай, малко. Дръж го те. Те долу.